Богданов ни беше на гости. Сега продължаваме с друга тема. Поглед към новите жилища у нас. Предимно двустайни, със средна площ от 85 квадратни метра. Изградени са от стоманобетон. Строи се най-много в Пловдив и в Бургас, а най-малки са жилищата в София и в Видин. Какви други любопитни данни бяха отчетени след последния направен анализ на новопостроените жилищни сгради у нас? Идва Ева Костова с рубриката «Числата на седмицата». Сега добро утро! Добро утро! Близо 5500. Толкова са новопостроените жилища през миналата година у нас. Малко по-голям е броят им в сравнение с година по-рано, но пък повече от 2021, когато са били построени по-малко и от 4000 жилищни сгради. Припомняме обаче, че в този период COVID-пандемията все още беше активна, а строителството един от най-силно засегнатите сектори. Като част от годината, времето през което обичайно се регистрират най-много нови домове, са последните 3 месеца. Въпреки че през последните години броя на новите жилища расте непрестанно, тази година оказва се има лек спад. Поне това сочат предварителните данни на националната статистика. За първите 6 месеца на годината новопостроените жилищни сгради са с 22% по-малко от построените през същия период на миналата година. Като вид сгради се строят най-много къщи. Над 1500 от началото на годината до сега. Следват жилищните блокове и кооперации, близо 300, и вилите, които са 100. С малко по-малко са сградите от смесен тип. Регистрирано е и едно ново общежитие. Сега, за да получим по-ясна картина, скъсяваме периода още повече. Спираме се на последното 3 месечие, за да видим, че въведените в експлоатация нови жилищни сгради от април до юни са малко над 1000, а жилищата в тях над 5000. Като вид конструкция преобладават тези, изградени от стоманобетон, близо 80%, а тухлените са едва 1/5. Все още се строят и панелни жилища, но те вече са под 1% от всички новопостроени жилища. Новите жилища са най-често двустайни, близо 40% от тях. Следват тристайните, които са 1/3. Средната площ на един новопостроен дом е 85 квадратни метра. Най-големите жилища откриваме в областите Ловеч и Русе, където квадратурата е двойно по-голяма от средната. Най-натясно пък живеят във Видин. Последното място за тази област. Последното място е за тази област с средна жилищна площ от 63 квадрата. Но сега забележете, предпоследното място. То се взема от столицата с 71 квадратни метра. И накрая, къде най-много се строи? Виждате областите първенци и населението, което живее в тях. Въпреки своите близо 1 милион и 300 хиляди жители, София град е изместен от първата позиция. При това с цели 4 области, които са подредени по следния начин. Пловдив, Бургас и Варна, след които следва София област. И докато броят на въведените в експлоатация новопостроени жилищни сгради в Бургас и Варна се движи около 130 за последните 3 месеца, в първата в класацията област Пловдив новопостроените са над 160. Непосредствено след столицата пък, която е 5-та, се нарежда Благоевград, като броя на новите сгради в двата града, София и Благоевград, е почти равен. Сега важно, разбира се, е да направим разлика между брой сгради и брой жилища в тези сгради. Така ще разберем, че макар новопостроените сгради да са най-многобройни в Пловдив, очевидно става въпрос за по-малки кооперации и къщи, защото жилищата в тях са малко над 600. Най-много нови жилища, над 1000, са въведени в експлоатация в област Бургас, където въпреки че сградите са по-малко на брой, явно са по-големи. Същото важи и за столицата, която следва Бургас. Единствената област у нас, в която за 3 месеца има само един нов жилищен строеж, е Видин. Там за този период от време е била построена само една къща.
Ще завършим, като припомним на фона на тези кипящи строителни дейности, че при последното национално преброяване бяха регистрирани над 1 милион и 600 хиляди необитавани жилища у нас, което към 2021 година представляваше 39% от българските домове. Благодаря ти. Ние продължаваме.